Добър ден, уважаеми зрители на Диема Спорт. Здравейте и добре дошли на стадион Христо Ботев във Враца, където дойде време двата отбора, носещи името Ботев в ФБет Лига, да открият своето участие за сезон 2024-2025. И докато Ботев Пловдив вече започва своя полет, канарчетата изиграха два мача в евротурнирите и успяха да се справят с силния и корав отбор на Марибор и да го отстранят в първия квалификационен кръг на турнира Лига Европа, то Ботев Враца ще изиграе първия си двубой за сезона. Един обновен Ботев Враца, един Ботев Враца с нов треньор, с доста променен облик. Също важи, разбира се, и за състава на гостите, но за двете денесторки ще стане въпрос само след малко. А първо ще чуем химна на Република България. Както повелява традицията, преди всеки един двубой от първия кръг на началото на ново първенство, чуваме националния химн. Сега се отправяме към двете единесеторки. Първо тази на домакините от Ботев Враца. Новия старши треньор Тодор Янчев избира на вратата Федерико Бариус. Пред него в схема 4-2-3-1 Дилян Георгиев, Стефан Цонков, Меси Биято Мусока и Мартин Ачков. Пред тях Давид Суарес и Мартин Смоленски. По двата фланга ще действат Спас Георгиев и Бубакар Траоре. Брайан Перея пък ще действа зад единствения централен нападател Даниел Генов. Една позната вече роля на Брайан Перея, който е и с капитанската лента на врачани. Ето го и Тодор Янчев, който днес ще направи своя официален дебют на чело на отбора от Северозападна България. Дали той ще бъде успешен, предстои да разберем. Това пък е главният съдия Волен Чинков и помощниците Денис Соколов, първи асистент, и втори Петър Митър, четвърти съдия е Геро Писков. За ВАР ще отговарят Иво Андреев и асистент Мартин Марков. Сега ще чуем и минута мълчание, тъй като в края на миналата седмица си отиде легендата на Ботев Враца. Илия Вълов играл още в ЦСКА, Локомотив София и националния отбор на България. Легендите трябва да се уважават, легендите трябва да се почитат. Именно това направиха двата отбора, Ботев Враца и Ботев Пловдив. Време е да научим и денесеторката на Душан Керкес, който прави немалко промени в своя състав спрямо срещата срещу Марибор от турнира Лига Европа. На вратата продължава да бъде Матвей Игонен. Пред него в защита от ляво надясно Андрей Йорданов, Сирики Диабате, Йонас Там и Ехидже Окаки. Пред тях Янис Карабелов и Ален Корошец. Отляво на нападението ще действа Никола Илиев, отдясно Кристиан Вачукво, героят от мача в Словения, централен нападател Мартин Секулич, а зад него капитана на отбора Ивелин Попов. В хода на двубоя ще стане въпрос и за промените, които прави Душан Керкес в своята единесеторка. Сами чухте, че те не бяха никак малко. 7 на брой. На практика един променен състав на жълто-черните в днешния двубой. Начало на двубоя дава Мартин Секулич.
Той пък отбеляза своите първи попадения с екипа на Ботев именно тук, на този стадион, стадион Христо Ботев във Враца. В един двубой обаче загубен от канарчета с 3 на 2. А като цяло двата отбора правят изключително равностойни двубои. С много попадения, както в едната, така и в другата врата. Изключително любопитно ще бъде как ще изглеждат и домакините, и гостите. В общи линии Тодор Янчев не прави чак толкова много промени спрямо основния състав от миналата година. Това само след малко да видим това положение. Даниел Генов притеснява отбраната в жълто-черно. Справи се с Ирики Диабате. Централният отбранител, който се включи много силно в двубоя в Словения в последните минути на срещата, когато Ботев трябваше да пази своята предина, да пази резултата, за да успее да елиминира Марибор, което и стори. Атаката на Ботев продължава. Това е Бубакар Траоре отляво. Фитове на Траоре. Техничен удар на Бубакар Траоре. Тук първото опасно положение в втората минута на двубоя. Домакините бяха много близо до това да успеят да открият резултата, но този техничен удар на крилото не намери целта. Тук изключително лесно Траоре се справи с Ехидже Окаки. Ехидже Окаки, който е една от промените в състава на Душан Керкес. Окаки се появи и в двубоя завърши от 2 на 2 срещу Марибор. И беше с основна вина за второто попадение, което инкасираха канарчетата. В онзи двубой завърши от 2 на 2. Трябваше да треперят до последните секунди. Но ето сега с огромно самочувствие след този успех и идващия пред тях двубой срещу гръцкия гранд Панатинайкос. Марти Секулич с топката пред наказателното поле. Подаването към Евелин Попов. Неуморимия капитан на Ботев Пловдив. Той и неговите съотборници играха много силно в четвъртък. Ето че днес Евелин Попов отново е на терена, отново с капитанска талента, отново води своите съотборници. Хидже Окаки заменя Николай Минко в титулярния състав. Има една промяна и отляво на защитата. Константинос Балояни също е на резервата скамейка днес. Там пък Андрей Йорданов прави своя дебют като титуляр. Дошли от Пирин това лято защитник. Сирики Диабате пък заменя Антуан Конте. Още един от хората с силен двубой в четвъртък. Двубой като опорни полузащитници също е нова. Джеймс Ето и Антонио Перера отстъпват своите места на Янис Карабелов и Ален Корошец. Самуел Акере пък е заменен от Кристиан Вачукво. Кристиан Вачукво, големият герой в Словения. Човекът, който се появи на почивката в игра, успя да отбележи едно попадение за 1-1, след това асистира на Антони Уджа за втория гол на Ботев. Пък именно Антони Уджа е седмата промяна, която прави Душан Керкес. Мартин Секулич води днес нападението. Освен всичко друго, този състав, тези промени на Ботев показват всъщност колко е дълга резервната скамейка, която има Душан Керкес. Очевидно трансферите в Пловдив се правят много внимателно. Душан Керкес има голям избор от футболисти. Разбира се, сега тези седмина, които не започват от първата минута, трябва да докажат, че заслужават своето място на терена. Трябва да покажат, че могат да бъдат използвани във всеки един двубой като титуляри. Новите попълнения днес от първата минута стартират Никола Илиев, Андрей Йорданов и Ален Корошец. Трима са и новите в състава на Ботев Враца. Десният крайен бранител Дилян Георгиев дебютира, Стефан Цонков също и испанския халф Давид Суарес. Затова само след малко, тъй като ето и първата възможност за гостите. Това обаче положение остава в историята, тъй като има вдигнат флаг. Първият асистент Денис Соколов, който е маркирал засада. Така че могат да дишат спокойно домакините. Втория на засадата, в която беше Кристиан Вачукво.
нов опит на домакините сега. За нападение. Сирики и Батеса са добра намеса. Илиев се бори с Дилян Георгиев. Новото попълнение на Ботев врата надделява в това един оборство. Дилян Георгиев дойде лятото от състава на Спортист Своге, където прекара последните два сезона. Преди това играл и в Крумовград, и в Царско село. Мисля, че сега трябва да защитава своето място като титуляр в състава на Тодор Янчев. Ботеврат, освен нов треньор в лицето на Янчев, направи 6 входящи трансфера до този момент, но пък самия наставник на врачани каза, че се търсят хора на още поне 5-6 позиции. Сами разбираме от тези думи на Тодор Янчев, че селекцията в отбора от Северо-Западна България съвсем не е приключила. Обратното, те първа ще се привличат нови попълнения. Това има голям резон, тъй като врачани се разделиха с 12 човека в паузата между двата сезона. И след добрите първи минути на Ботев Враца и положението, което се откри пред Бубакара Траоре, или по-точно положението, което той сам си създаде, и удар преминал в страни от вратата на Матвей Игонен. Сега гостите от Пловдив успяха да овладеят топката. До този момент, в който Хиче Окаки извърши нарушение. Много млад Хиче Окаки, част от младата вълна африкански футболисти в състава на Ботев Пловдив, едва на 19 години. 13 в боя през миналата кампания. Сега Андрей Йорданов без колебания реши да изчисти топката в стричо хвърляне. Тук нарушение. Суарес го извърши срещу Ивелин Попов. Грешка сега на гостите. Опит за далечно изпълнение на Брайан Перея. Получи се рикошей, но пък Матвей Игонен внимаваше и успя да предотврати евентуалния ъгъл удар, който бе на хоризонта за домакините. Точно от такива нелепи отигравания трябва да внимават и двата отбора като цяло. Особено когато разигра топката в близо до своето наказателно поле. Сега и Янис Карабелов също бърка. Даниел Генов владее. Пасите към Бубакар Траоре. Траоре отново се надиграва с Окаки. Този път сбърка. Сега Кристиан Вачуков може да покаже своята скорост. Има и подкрепата на четирима свои съотборници. Пасът е долу, остане точен. Тук като че ли и Мартин Секулич, и Ивелин Попов, а и включили се по лявото крило Никола Илиев, бяха в доста по-добро положение от Хиджел Каке, към който бе насочено подаването на Вачукво. Със сигурност Кристиан Вачукво ще действа с повишено самочувствие след перфектното второ по време, което изигра на стадион Людски врат в Марибор. Скарабелов. Пасите към Никола Илиев. Героят от първият двубой на колежа. Отбелязал победното попадение тогава. След така за Ботев Пловдив се превръща в постепенна. Горошец. Карабелов спокойно разиграва топката. Сякаш постабавно се развиват нападенията на гостите. Това със сигурност няма как да затрудни отбраната в зелено. Дилян Георгиев сега най-съобразителен. Сложи крак на пътя на топката. И само стричок хвърляне в полза на
Ботев Пловдив. Андрей Йорданов. Андрей Йорданов в изминалия сезон в състава на Пирин показва огромно израстване. Стигна дори до националния отбор. Илян Илиев забеляза качествата на Йорданов. И изпрати повиквател на поливалентния футболист. Андрей Йорданов може да играе както успешно и на левия фланг на атаката, така и на левия фланг на защитата. Именно като ляв крайен защитник го наблюдаваме в днешния двубой. Той се добра намеса след това. Е точно отиграване на Мартин Секулич. Топката е в краката на Йонас Там. Точно подаване сега на естонеца. Напълно в реда на очакванията, въпреки многото промени, които има в състава на канарчетата. Те са отбора, който владее повече топката. Но към този момент головите положения са на сметката на домакините. Още веднъж припомняме единственото по-опасно нещо, което се случи в двубоя до този момент. И то бе още във втората минута, когато Бубакар Траоре шутира. Това е опасно сега. Даниел Генов с подаване в наказателното поле. Бубакар Траоре най-близо. Тук има и вдигнат флаг на втория асистент съдия Петър Митрев. Още в реално време изглеждаше така, сякаш Даниел Генов е зад гърба на отбраната на Ботев Пловдив. Сега повторенията ще ни убедят дали наистина е било така или пък засадата е била в последствие при подаването към Бубакар Траоре. Ето тук точно така, правилно действие на Петър Митрев. Даниел Генов малко избърза с своето тръгване или пък неговия съотборник малко закъсня с паса към него. Истината е някъде по средата. Това положение обаче е в миналото. И Сирики Диабате търси с дълго подаване Вачукво. Там странно отиграване на Федерико Бариус. Излезе пред границите на своето наказателно поле. Игра с глава не по най-добрия начин. За него в късмет прати топката в страни към тъчлинията, където пък нямаше играчи в жълто-черно. Че тук можеше да стане много опасно за домакините от Ботев Враца. Карабелов към Секулич отново. Янис Карабелов. Кидия Бате към Андрей Йорданов. Със сигурност, може би в плана на Душан Керкес минава дори един ранен гол, който да поуспокои гостите. При всички положения няма как да няма никаква мисъл за двубоя, който предстои идния четвъртък и гостуването в Атина. Сега Андрей Йорданов към Ален Корошец. Това е Никол Илиев. Никол Илиев продължава да задържи и да се надиграва с Дилян Георгиев. Страхотно и действие обаче на младия бранител, който успя да се справи. Видяхме битка на 20-годишния Никола Илиев срещу 22-годишния Дилян Георгиев. Колкото повече български момчета получават шанс за изява в FBET Лига, ясно на всички, че толкова по-добре за българският футбол. Сега дали пък не си играят с огъня гостите от Пловдив. В крайна сметка Андрей Йорданов реши да действа насигурно и да прати топката в предни позиции. Казах ви, вече двата отбора играят доста равностойни и доста резултатни двубой помежду си. През миналата кампания именно тук на стадион Христо Ботев се изигра и най-резултатният двубой в FBET Лига на 21 октомври. Ботев Пловдив победи с 5-3. Своя съименник от Враца. Тогава Янис Карабелов, който и в момента е на терена, се разписа. Единствената тази единесеторка на Ботев Пловдив.
Брайан Пери, а пък вкара две от попаденията за Боте Враца. Антуан Баруан, уме Емануел и Фаустас Степанавичус бяха останалите голмайстори. Докато другото попадение за Врачани отбеляза Марко Мажуга, който пък днес може да видим все пак на терена. Той е на резервната скамейка. Не попадна сред голямата чистка, която имаше лятото. Напуснаха футболисти като Краси Костов, Петко Ганев, Едуардо Кунде, Марио Кикунда, Брайан Мендоса, Ласанан Дайе, Диого Барбоса, Клери Сербер, Мартин Христов и Окери Будинов бяха под наем, както и Клери Сербер всъщност. И те се върнаха в своите клубове. Така че сами виждате, че част от имената, които изборих, бяха сред основните в тима на Боте Враца. Боте Враца, който изключително драматично се спаси в ЕФБет Лига през изминалата кампания. Един уникален двубой, който със сигурност ще се говори доста дълго време за него. Баража за оставане срещу Марек. Тогава Мартин Смоленски даде аванс на Врачани в резултата, и като когато се виждаха победители, Александър Близнаков с невероятно попадение изравни резултата. След това дупничани имаха доста положения, с които можеха и да вземат в боя. В крайна сметка отарята на дуспите остави отборът от Северо-Западна България в елита на българския футбол, докато този от Юго-Запада и този сезон ще играе в второто ниво. Междувременно нова атака за канарчетата и тя отново се развива отляво. Никола Илиев и Андрей Йорданов изглеждат като по-активни в сравнение с Кристиан Вачукво и Хидже Окаки, които играят отдясно на нападението и на защитата съответно на Ботев Плодив. Именно Окаки сега. Центриране към Мартин Секович, там добра намеса на Федерико Бариус. Добра намеса на 27-годишният колумбийски голкипър на Боте Враца. Той започна като титуляр изминалата кампания, но получи контузия в адукторите, която го извади за дълго време. В голям период от мачовете Красимир Костов пазеше вратата на Боте Враца. Красимир Костов, който премина в Пирин Благоевград това лято. Кои футболисти напуснаха Боте Враца? Новите са Иван Василев, Стефан Цонков, Мартин Дичев, Данил Кондраков, Давид Суарес и Дилян Георгиев. Данил Кондраков е последния, който бе привлечен в отбора от Северо-Западна България. Още един бивш играч на Пирин. Той обаче дойде от малтийския Слиема, Wanderers, нападател. Трябва да помага на Даниел Генов, Брайан Перия и Иван Василев. Иван Василев може би името, което се откроява в тази селекция на Боте Враца. Бившия нападател на Етър изигра много силен край на изминалата кампания. И въпреки, че болярите изпаднаха във втора лига, Иван Василев със сигурност се понрави с своята игра. Отбеляза и 4 гол в 15 в боя. Пасте към Брайан Перия сега, той с добро овладяване. Брайан Перия опит за извеждащо подаване. Йонас там с добра намеса. След това отново Брайан Перия играе с топката. Това е Мартин Ачков. Той хитро към Бубакар Траоре, който праща топката в наказателното поле с глава. Не успя да намери свой съотборник, но тук контрапресата, която упражниха домакините, даде ефект. Сега опасно подаване. Даниел Генов с нещо средно между удар и центриране. На тук на края на това подаване или удар бе Бубакар Траоре. И още веднъж късмет за гостите. С много малко закъснява сенегалското крило на Боте Враца.
поредна грешка пред наказателното поле при разиграването на топката. Янис Каравелов за втори път с подобна неточност. Това нещо със сигурност няма да бъде незабелязано от Душан Керкес, който просто трябва да успокои своя футболист. Янис Каравелов е един от достатъчно опитните играчи в селекцията на Керкес на 28 години. С много двубои и в ЕФБ Лига, и в чужбина, където в продължение на 3 сезона защитаваше цветовете на унгарския Кишварда. Но през изминалата кампания реши да се прибере отново на родна земя и записа 32 мача с екипа на Ботев Пловдив, в които пък отбеляза 3 попадения, даде и 2 асистенции. Така че никак не е лоши показатели за ето този човек, който виждаме на нашите екрани. Каравелов остана на пейката и в двата двубоя срещу Марибор. Смоленски към Даниел Генов. Даниел Генов и Мартин Смоленски. Спокойно можем да кажем двама от най-добрите, двама от героите за Враца, за Ботев Враца през изминалата кампания. Под ръководството на Христо Янев, Мартин Смоленски вдигна много качеството на своята игра. Започна да бележи и немалко попадения. И то в важни двубои. Иначе казано 3 гола и 2 асистенции от 25 двубоя за юношата на ЦСКА. Сега пак Сирики Диабате с подаване към Мартин Секулич, който с много грешно отиграване реши с едно докосване да подаде топката. Пасте към Бран Перея. Той в наказателното поле. Борба с Йонас Там. Пада Бран Перея на тревата. Публиката и футболистите на Ботев Враца искат дуспа, но Воленчиков не е на такова мнение. Играта продължава. Ще станем свидетели на нещо по-бързо в нападението на Ботев Пловдив. Не, защото гостите решиха по-постепенно да атакуват. Ето сега малко пространство пред Ален Корушец. Словенеца подава към Янис Каравелов. Той пък центрира в наказателното поле. Добра намеса на Стефан Цонков. И Хиджи Окаки, въпреки не високия си ръст, успя да играе с топката. Тук има и дигнат флаг за засада. Така че и това нападение приключва. Ние виждам още веднъж повторение на атаката от преди минутка. Бран Перея добре овладя топката. Тук в един момент ръцете на Йонас Там бяха на кръста на Бран Перея, но пък умбиеца падна на тревата. Вече когато Йонас Там бе отдръпнал своите ръце, така че правилно решение на Воленчиков. Нарушение на Сирики Диабате. Буквално смачка Даниел Генов още веднъж. Ето тук в този момент Йонас Там сякаш задържа леко Бран Перея, но контактът бе много минимален. Може би Перея в момента, в който усети ръцете на своя съперник върху тялото си, реши да се просне на земята. Окаки с дълго подаване към Мартин Секулич. Той във втори опит успя да вземе високата топка. След това има нарушение. Недоволства тук Стефан Цонков заради острото влизане в неговите крака от страна на Кристиан Вачукво. До този момент двубоя е много спокоен и сякаш няма нужда от подобни нерви. Още веднъж, да, подходи малко по-остро нигериеца, но със сигурност не бе умишлено това негово действие. А Меси и Биято Мусоко ще поднови играта. Бубакар Траоре сега. Мартин Смоленски. Той има хубав удар от далечна дистанция. Не го показа в конкретния момент, но пък неговата настойчивост даде резултат, след като успя да отнеме от Андрей Йорданов. Сега пък бранителя на Ботев поправи грешката си. Изпря центрирането на Смоленски. Предполовихме първата част. Все още 0 на 0 между отборите на Ботев Враца и Ботев Пловдив. Двубой от първия кръг на ЕФБ Лига. Към този момент дори нямаме и точен удар в нито една от двете врати.
Дали, няма да видим първия сега, не, защото това центриране беше много лошо. Точно на крака на Ален Курошец, който пък не изчисти по най-добрия начин топката. Ето сега условие за нещо по-различно в състава на Ботев Пловдив. Кристиан Вачуков има подкрепата на Ехидже Окаки. Окаки е с топката сега. Ще покаже ли своята скорост? Надбягва Меси, бие Томусока и центриране на Окаки. Ален Курошец е това! Какъв пропуск на Ален Курошец. Словенецът от дуспата, от точката на дуспата, прати топката над вратата на Федерико Бариус. А тук тази атака, тази контратака на Ботев Пловдив трябваше да завърши с точен удар. Ето как добре си увъдя топката, реши след това от движение да стреля словенеца. И за съжаление на всички фенове на Ботев Пловдив, Ален Курошец прати топката над вратата, но канарците отговарят. Макар и с неточен удар. Със сигурност това е най-опасното положение. Тук пък от това повторение прекрасно се видя, че топката бе точно там, където се намираше и Федерико Бариус. В сферата на предположенията е да говорим дали колумбийца щеше да се справи с този силен и тежък удар, ако беше в неговите очертания. Но е факт, че и реакцията му беше на висота. Мартиначков паста към Бубакар Траоре. Бубакар Траоре към този момент със сигурност можем да кажем, че надиграва Ехидже Окаки. Много сериозни затруднения за нигерийския десен крайен защитник на Ботев Пловдив. Сенегалският му съперник печели заточния двубой между двамата. Именно Окаки сега. Върши спокойно към своя вратар Матвей Игорен, който го комбинира с Сирики Диабате. Диабате тук изнесе със самочувствие, но пък след това пасът му бе неточен. Въпреки това топката отново се озова в неговите крака. Матвей Гонен сега играе с нея. Ювелин Попов сякаш може би той е човекът, който от началото на двубоя се губи. Именно от това страда играта на канарчетата. Много важна фигура в центъра на терена е Ивелин Попов. Тук със сигурност можем да кажем, че липсата на Джеймс Ето и Антонио Перера се усеща значително. Двамата сформираха изключително добра двойка опорни полузащитници. Виждаме и притежанието на топката. Въпреки всичко, Ботев Пловдив има предимство. В този момент нито един от двата отбора пък няма предимство в резултата. 0 на 0 все още. Трябва да отбележим, че днес времето във Враца е топло, но не както беше в разгара на седмицата. Домакините казаха, че вчера е превалял дъжд, който леко охлади. Последните условия сега. Каква е възможност за гостите от Пловдив и страхотна намеса на Федерико Бариус. Ето, че колумбийският вратар показва, че внимава и успя да се справи с първия точен удар в матча. А той идва от човека във форма, Кристиан Вачукво, който добре напредна, отправи хубав удар. Опита се да прати топката в долния ляв ъгъл на Бариус, но вратаря на Ботев Враца внимаваше. Напрежението обаче остава пред него. Това е първи корнер в матча. Никола Илиев и Андрей Йорданов за топката. Никола Илиев със силен десен крак, Андрей Йорданов със силен ляв. Йорданов все пак центрира. Ще излезе ли тук Федерико Бариус? Излиза и има нарушение срещу него. Воленчинков видя неправилна игра срещу Федерико Бариус от страна на Йонас там, докато ние виждам още веднъж страхотната намеса на Бариус от преди минутка. Няма да има проблеми с колумбиеца и той ще успее да продължи двубоя. В този момент пък ще видим и първото прекъсване, за да могат двата отбора да се освежат, да пинат вода. Тя идва точно след 30 минути игра.
Да видим дали след това прекъсване на играта. Ще видим малко по-раздвижени действия от страна и на двата отбора. Какво показват цифрите в срещите между Ботев-Враца и Ботев-Пловдив? Балансът в елита е 67 мача, това е 68-ми двубой. Победите за Ботев-Враца са 23, равен с 14. Ботев-Пловдив има предимство от 7 успеха, 30 за тях. При голова разлика 109 на 84. Но пък е така стоят нещата, когато двубоите си играят във Враца от 33 мача. Врачани има 21 победи, 6 равенства и едва 6 поражения. Така че със сигурност и това може би ще даде отражение. Най-голямата победа за Ботев-Враца е 5 на 1 на 17 ноември 1968. През 2022 пък Ботев-Пловдив победи Ботев-Враца с 6 на 0. Вече ви казах за двубоят от миналата кампания. 5 на 3 за Ботев-Пловдив тук. Най-резултатният матч за сезон 2023-2024. 8 попадения. За съжаление, сега сме далеч от този рекорд. Но пък остава малко повече от час игра. Защо и двата отбора да не почнат да бележат. Първо домакините ще имат възможност. Мартин Ачков се пребори за топката пред наказателното поле. Далечен удар на Дилян Георгиев. Има рикошет и корнер. 22-годишният защитник получи аплодисменти от феновете за това, че се нагърби и опита от далечно разстояние да затрудни Матвей Игонен. С по-неудобния си ляв крак Дилян Георгиев шутира. Сега двете кули в центъра на отбраната на Ботев-Пловдив. Йонас Тами и Сирики Диабате ще трябва да бъдат много внимателни за Бриан Перея и Меси Бието Мусока, който също отговаря с ръст на защитниците на Ботев-Пловдив. Само че не се получи нищо от това подаване. Тъй като Мартин Смоленски прати топката над всички футболисти, които бяха в наказателното поле. Ето ти пичето за Ботев-Пловдив, изнасяне с къси подавания на топката. Диабате с диагонално подаване към Никола Илиев, който се задържа от дясно на нападението на Ботев-Пловдив, докато неговия съотборник Кристиан Вачукво заигра отляво. Нещо подобно направи Душан Киркеси и на реванша срещу Марибор в Словения. Тогава в края на първата част. Отново размени местата, само че тогава на терена бе само Акере. От дясно Никола Илиев отляво. В един момент Акере заигра отляво. А Никола Илиев от дясно търси разнообразието. Отново он Вачукво сега. Кристиан Вачукво. Ще видим още един удар. Не. Пас към Евелин Попов, който раздава наляво. Там е Андрей Йорданов. Той с добър финт срещу Дилян Георгиев. Топката обаче отново е върната назад към Ивелин Попов и тази атака на Ботев ще започне от начало. От централните бранители Сирики Диабате и Йонас Там. Сега Янис Карабелов с неточно подаване. Спас Георгиев е това. Един от редките пъти, в които Спас Георгиев играе с топката. Със сигурност Бубакар Траоре, който играе отляво по нападението на Ботев-Враца, е доста по-активни от двете крила. Но пък в същото време Спас Георгиев се връща доста в отбрана и помага на своите съотборници там, така че това трябва да отбележим в играта на десетката на Ботев-Враца. Сега пък другата десетка, тази на Ботев-Пловдив и Вилин Попов поставя началото на нападение. За да сбърка Йонас там, ще покаже ли своята бързина Бубакар Траоре. Има подкрепата на Мартин Смоленски. Бриан Перея, пасте към Смоленски, центриране на Смоленски и Вилин Попов. Въпреки годините, които вече се натрупват, Евелин Попов показва, че има голямо сърце. На 36 спринтира тук до наказателното поле и изчисти топката в корнер. Йонас там пък вдигна ръка, извини се на своите съотборници за грешното подаване, което даде начало на контранападение за Ботев-Враца. Мартин Смоленски отново за топката. Много надалечна града бе центрирането на Смоленски. Тук има ли нарушение срещу Ален Корошец? Да. Спас Георгиев го извърши.
тук Спас Георгиев знаеше, че трябва да фаулира Ален Корочец, който беше в по-добра позиция, щеше да владее топката и щеше да напредне с нея. Спас Георгиев направи това, което би направил всеки на негово място. И отново Йонас там с топката. Поредното постепенно нападение за Ботев Полив. Сиджел Каки надигран за пореден път. Този път в защитен план от Бубакар Траоре. След това с помощта на Никола Илиев. Топката остава в канарчетата. Никола Илиев сега се надиграва с Траоре. Успя да запази топката юношата на Ботев Полив. А пък действията на Бубакар Траоре и за това, че се не се отказа да гони тук играчите на Ботев Полив, му донесеха и аплодисментите от феновете на стадион Христо Ботев във Враца. Ивелин Попов към Андрей Йорданов. Кристиан Вачукво иска топката и я получава. Нигерица от ляво, но срещу двама. Въпреки това успя да задържи. Попов сега. Показа на Андрей Йорданов къде да тръгне. Реши да подаде на Кристиан Вачукво. Той пък нямаше перспективи за пас напред и върна назад. Където виждаме поредното разиграване между Сирики Диабате и Йонас там. Добри действия на Ивелин Попов. Че Никола Илиев е преборен от Стефан Цонков. Ботев Враца изигра 4 контроли в своята предсезонна подготовка. Врачани победиха с 3-0 Марек. Завършиха 0-0 с Локомотив София. Загубиха от израелския Макаби Нетания. И победиха още един израелски съперник. Апоел Бен Шахин с 1-0. Загубата от Макаби Нетания без 0-2. Към Мартин Секулич и тук като на шега централният нападател на Ботев можеше да прати топката в мрежата на Федерико Бариус. Получи се и рикошет след това отиграване на хърватския централен нападател. Айде! Още веднъж. Готови! Внимаваше Бариус все пак. Шпагата на Меси Диатомусока също свърши работа. Отново двама човека за топката. Никола Илиев и Андрей Йорданов при предишното изпълнение. Андрей Йорданов се нагърби. Сега изглежда по-вероятно Никола Илиев да изпълнява. Точно така юношата на Ботев центрира. Йонас там се бори. Мартиначков изчисти, но право на краката на Кристиан Вачукво. Много неточно изпълнение на крилото на Ботев Полив. Тук още един добър пропуснат шанс от страна на канарчетата. Хубавата новина за двата отбора е, че половината терен вече е на сянка. А до началото на второто по време най-вероятно по-голямата част от терена на стадион Христо Ботев ще бъде покрита от сянка и със сигурност ще бъде доста по-лесно и на двете единици торки. Спас Георгиев сега. Спас Георгиев, фаулиран от Янис Каравелов. Стефан Цонков поднови играта, пасите към Бубакар Траоре. Той има подкрепа на Мартиначков. Реши да комбинира с Мартин Смоленски, който добре обърна фронта на атаката надясно, което е Спас Георгиев. Той пък центрира в наказателното поле. Брайан Перея бе адресат на това подаване. Справи се отбраната на жълто-черните. Какъв ще бъде техния отговор? Никола Илиев. Пас към Кристиан Вачукво. Кристиан Вачукво ще се надиграва ли един на един с Дилян Георгиев? Точно това се случва. Но до този момент Дилян Георгиев е добре застанал срещу Кристиан Вачуков. В крайна сметка нигерийците успя да го преодолее до този момент, в който Дилян Георгиев се наложи с шпагат да спира подаването на Кристиан Вачукво. А тук виждаме майсторски действия от страна на Никола Илиев. С външната част на крака си буквално закова топката. А пък този контрол даде резултат с нападението, което осъществиха неговите съотборници. Ивелин Попов центрира, Федерико Бариус боксира. Топката остава в наказателното поле. Мартин Секулич овладява. Секулич дали си търси пространство за удар. Всичко приключва, защото загуби топката. След това удар на Лукаки попаднал право в тялото на него съотборник.
Бубакар Траоре извърши на нарушение срещу Ален Корошец. Да, Воленчинков даде сигнал. Не е доволен Бубакар Траоре, не са доволни и феновете. Но това няма никакво значение. Със сигурност към този момент Тодор Янчев трябва пък да е доволен от това, което показват неговите играчи. За последно, Тодор Янчев бе начело на ЦСКА 1948 и воденият от него отбор игра финал в турнира за Купата на България. Загубен от Лудогорец. След това той бе сменен. Турнира за Купата на България пък се оказа щастливия турнир през изминалия сезон за Ботев Пловдив. Ще помним триумфа отново срещу Лудогорец, отново на националния стадион. И именно Купата даде излъз на канарчетата в Европа. Във втори по сила турнир Лига Европа. За сигурност тази година Ботев Пловдив ще има и много по-сериозни амбиции в първенството. Хиджел как и сега пас към Никола Илиев. Той в наказателното поле освобождава с удара на Никола Илиев. Греда, какъв късмет за домакините. Най-доброто положение е изиграно майсторски от Никола Илиев. Успя да се освободи от съперник. Завъртя се след това. Шутира по посока вратата, но само късметът му попречи да пади топката зад Федерико Бариус. Тази 42-а минута. Никола Илиев изигра едно слабо първо полувреме в Словения. Силно такова второ в Пловдив. Днес е един от най-добрите за своя отбор на терена. Тук се пребори с едно от новите попълнения в състава на Ботев Враца, Давид Суарес. Испанският полузащитник нямаше какво да направи срещу напористия Никола Илиев. Но пък тук и късмета не бе на страната на 20-годишното крило на Ботев Пловдив. За сигурност факта, че Давид Суарес не се отказа и до последно бе в единоборството. Оказа някакво влияние на Никола Илиев, тъй като нямаше най-добрата опора за удар, но въпреки това тук трябваше да видим попадение. Ето как Ботев Пловдив успя да обърне опасните положения в своя полза. Един точен удар на Кристиан Вачукво. И две много опасни положения пред Никола Илиев и Ален Корошец. Тук няма да има корнер. Изключително недоволен е Кристиан Вачукво. Тук още веднъж повторението на удара на Никола Илиев. Нямаше абсолютно никакви шансове Федерико Бариус, ако топката бе попаднала в очертанията на неговата врата. Тук още едно много добро повторение. Хиджио Каки бе човека, който подаде към Никола Илиев. Тук трябва да отбележим добрата игра на нигерийския крайен бранител на гостите. Точно 60 секунди до края на редовното време на първата част. Марти Секулич не успя да продължи топката. Давид Суарес игра с нея. Тук много добър шпагат на Ален Корошец. Изчисти чисто топката от краката на Мартин Ачков. Нямаше много прекъсване на играта, но пък имаше едно спиране за освежаване на двата отбора. И може би поне минутка със сигурност ще бъде дадена от Воленчинков. Ще разберем колко ще бъде продължението само след малко. Междувременно грешка на домакините, от която не се възползва Мартин Секулич. А тук след единоборството с Меси Бието Мусока, хърватския нападател на Ботев Пловдив изписва някаква болка. 120 секунди е минималното добавено продължение на първата част. Започва да тече в този момент. Ще успее ли някой от двата тима да стигне до предина в резултата? Или пък ще се приберат при нулево равенство и ще оставят цялата развръзка за втората част? Поможем да направим едно кратко обобщение за това, което видяхме през първите 45 минути. По-добро начало за Ботев Враца, след което се пролича, че Ботев Пловдив, макар и новото промене, които има в състава на Душан Киркес, е по-опитният отбор, успя да държи повече топката в своя владение, но може би липсата на по-бързи идеи, по-бързи атаки пречи до този момент на гостите да поверят в резултата, макар че те имаха две много опасни положения
Ален Корушец стреля над вратата, а удар на Никола Илиев пък срещна лявата странична града зад Федерико Бариос. Даниел Генов сега бори се с Янис Карабелов. Янис Карабелов със самочувствие подаде към Сирики Диевате. Той към Мартин Секолич, надскочен от Стефан Цонков. Стефан Цонков със сигурност ще бъде едно от ключовите попълнения това лято за Ботевраца. Централният бранител на 29 години. 25 матча, 3 гола, 1 асистенция за Хебър през миналата кампания. С двубой в Локомотив Горна Оряховица, Монтана, ЦСКА 1948. Сега пък Даниел Генов с топката. Удар на Даниел Генов, рикошет. И по времето ще завърши с опасност пред вратата на Матвей Игонен. Още един корнер на сметката на домакините. Няма изненада, ако ви кажа, че Мартин Смоленски ще центрира. Той е човекът, който изпълнява ъгловите удари в полза на домакините. Тук Сирики Диевате не бе позициониран правилно и това позволи на Даниел Генов да играе с топка. Този път нещо различно от Смоленски. На близка града центрира, за разлика от предишните изпълнения, които реши нещо друго и подаде на далечната града. Тук има тъч полза на Ботев Плодив и в момента, в който Ехидже Лукаки поднови играта, Воленчинков ще даде и последния съдийски сигнал. Ето го и него. 0 на 0 между Ботев Враца и Ботев Пловдив на стадион Христо Ботев в Враца. След 45 минути игра, със сигурност гостите от Пловдив са отбора, който може да съжалява за това, че няма предимство в резултата, тъй като 3 минути преди края на полувремето удар на Никола Илиев срещна старичата града. Сега ще се разделим за около 15 минути от Враца. Вие пък останете с коментарите и анализите в нашото студио. Георгиев отляво, Мартин Ачков, Меси Биетомусока и Стефан Цонков, централни бранители. Вече Стефан Велев, Мартин Смолнески и Брайан Перея стана дума. Даниел Генов води нападението. Дясно играе Спас Георгиев, отляво Бубакар Траоре. Със сигурност човека, който трябва да отличим през първите 45 минути в състава на Ботев Враца. След това нападение на Ботев ще ви запозная и с единесеторката на Душан Керкес, където пък няма промени на почивката. Матвей Игонен продължава да бъде на вратата. В защита от ляво надясно Андрей Йорданов, Сирики Диабате, Йонас Там и Ехидже Лукаки. Пред тях Ален Корушец и Янис Карабелов, Никола Илиев и Кристиан Вачукво по двете крила. Ивелин Попов зад единствения централен нападател Мартин Секолич. Ще бъде любопитно дали Душан Керкец ще реши да пусне част от основните си футболисти, част от своите оръжия, които е запазил в днешния двубой. Дава им почивка предвид гостуването на Панатинайкос в четвъртък. Във втория предварителен кръг на турнира Лига Европа става въпрос за голмайстъра до този момент Антони Уджа. Разбира се, Самуел Акере, Джеймс Етуо, Антонио Перера. Става въпрос през първото по време. Общо 7 са промените в състава на канарчетата спрямо двубоя и равенството 2 на 2 с Марибор. Любопитно е, че 6 пъти в историята до сега резултат 0 на 0 се е получавал между Ботев Пловдив и Ботев Враца. 6 пъти се е получава 1 на 1. Най-често Ботев Пловдив печели с 1 на 0 7 пъти, толкова и с 2 на 0. Най-честите победи за Ботев Враца, любопитно е, но 3 на 1, 5 пъти и 1 на 0, отново 5 пъти. Ще бъде ли променена част от тази статистика? Имаме 45 минути за да разберем, т.е. вече малко повече, по-малко всъщност. Повторение на атрактивното отиграване на Брайан Пере от преди секунди. Когато липсват чистите голи положения и подобни изпълнения, не трябва да остават незабелязани. Имаше едно подобно и на Никола Илиев през първата част, която показа техника. Сега Кристиан Вачукво с проби вече в наказателното поле. Удар на Вачукво, Спас Георгиев с добра работа. Успя да блокира удара на нигериеца. Сега пък пространство пред Бубакар Траоре. Той ли е по-бърз или е Ехидже Лукаки? Отговорът е бранителя на Ботев.
чудесно заставане на 19-годишния нигериец, който сложи тялото си между топката и Бубакар Траоре. И сенегалеца, виждате, го избута с ръка в гръб. Прави впечатление наличието на много млади фенове днес на стадион Христо Ботев. През миналата кампания в някои двубои домакините имаха претенции към посещението на стадиона, но в последните двубои футболните фенове във Враца показаха своите подкрепа и също дадаха сериозна основа за победния рейд на Ботев Враца и спасението на отбора, много драматично, за което стана въпрос вече през първото полувреме. Сега, въпреки горещото време, отново прилично присъствие на фенове на стадион Христо Ботев. Сега пък те негодуват заради това отсъдено нарушение на Брайан Перея срещу Кристиан Вачукво. Абсолютен фаул, много точно отсъждане на Волен Чинков. Пък сега ще видим дали Ботев имат нещо в запас от статично положение. Могат ли да изненадат отбраната на Ботев Враца и, разбира се, колумбийския вратар Федерико Бариос, който сега нарежда своята стена. По традиция на почти всички статични положения, двама човека зад топката. Андрей Йорданов центрира, много слабо изпълнение. Топката дори не успя да се озове в наказателното поле. Дилян Георгиев я посрещна на около метър пред него. Нападението на Ботев продължава обаче. И отново Андрей Йорданов с топката. Пас към Ивелин Попов. Ивелин Попов показва едно от изпълнението, с които сме свикнали да го виждаме. Хубав извеждащ пас към Никола Илиев. Тук юноша на Ботев Пловдив обаче извърши нарушение срещу далеч по-опитния си съперник Стефан Цонков. Едно уточнение трябва да направим за екипировката на Ботев Пловдив, което пропуснах през първата част да спомена. По изискване на Българския футболен съюз, канарчетата в днешния двубой играят с алтернативен екип. А пък от следващите матчове те отново ще са с екипите за новия си сезон. Това се прави за с цел по-добро различаване на двата отбора. Леко лирическо отклонение, докато не се случва нищо на терена. И отново нещо, което виждахме доста често през първото полувреме. Един от централните бранители подава топката наляво или надясно. А оттам крайните бранители пък търсят своите колеги по крилата. Тук засада. Има вдигнат флаг. За това, че Даниел Генов е бил зад бранителите в жълто-черно. Как стартират двата отбора НБТ Лига през годините? Ако се върнем до сезон 2019-2020, тогава Ботев Враца започва с загуба 1-3 тук на стадион Христо Ботев от БРОЕ, докато пък Ботев тогава стартира с равенство 0-0 при гостуването си на Арда Кърджали. Сезон по-късно една от големите бомби. Ботев Враца победи Лудогорец с 3-1. Говорим за сезон 2020-2021. В този сезон Ботев Пловдив също започна ударно с една много сладка победа. 2-0 в пловдивското дерби срещу Локомотив, който пък ще си играе следващия кръг. Още в втората пресявка на ФБТ Лига ще се определи кой ще бъде властелина на Пловдив. Сега Ивелин Попов към Кристиан Вачукво. Негови опит е блокиран от Мартин Ачков. След това настойчивостта на Ачков даде резултат. Той успя да спаси топката. Няма корнер за Ботев. Точно обратното. Атака за Ботев Враца. Поведе си малко по-дълго от необходимото топката Ачков. Тук Спас Георгиев няма никакъв шанс срещу Андрей Йорданов. През сезон 21-22 Ботев Враца отново прави 0-0 с Арда Кърджали, докато Ботев Пловдив пък побеждава Пирин Благоевград. Още веднъж първия кръг предлага среща на Ботев Враца с БРО и отново загуба. 2022-2023, 2-1 в града по Таязмото.
Тогава Ботев допуска пък една от най-големите изненади, губейки все още на базата в Коматево с 0 на 1 от Хебър Пазарджик. И през изминалата кампания Локомотив София Ботев Враца 1 на 0 и още едно пловдивско дерби. Локомотив Пловдив Ботев. Пловдив 1 на 1. Сега възможност за гостите. Янис Карабелов не успя да намери Кристиан Вачукво. Андрей Йорданов. Едно е сигурно, в даден момент Душан Керкеш ще погледне към резервната си скамейка. Въпросът е кого точно ще избере да пусне в игра. И доколко точно мислите са насочени и към двубоя в четвъртък, или пък изцяло към днешната среща. Кристиан Вачукво сега отляво. Отиграва се с Дилян Георгиев. Вачукво центрира наказателното поле. Удар на Мартин Секулич и резултатът е открит в 54-та минута. Харватският нападател с номер 9 състава на Ботев Пловдив открива резултата. А с основа заслуга за попадението е нигерийското крило Кристиан Вачукво. По подобие на двубоя в Словения от четвъртък, отново началото на двубоя е изключително силно за канарчетата, а отново главна действаща роля има Кристиан Вачукво. Страхотен пробив на нигериеца. Подаде остра успърна топка в наказателното поле, която нито един играч в зелено не успя да отиграе. Тя достигна до Мартин Секулич, който пък я прати в мрежата на Федерико Бариус. Тук колумбиеца нямаше какво да направи. Този път Дилян Георгиев бе надигран, а Мартин Секулич останал непокрит на далечната града. Просто подложи крак и я прати в мрежата. А говорихме за промените и въпреки, че Ботев Пловдив поведе в резултата, една от големите звезди на отбора, Самуел Акере, ще се появи на терена. Това пък означава още неприятности за Ботев Враца и отбраната на домакините. Видим се какъв ще бъде отговорът на домакините, които стояха не лошо през първата част. Да, имаха късмет на два пъти, когато се пропукаха в отбрана. Очевидно не са взети нужните полуки. Но може би най-сериозният проблем за Ботев Враца в днешния двубой не е играта в защита, а играта в нападение, тъй като все още след 56 минути игра Ботев Враца няма точен удар. Сега домакините в нападение, Спас Георгиев. Паска Мартин Смоленски. Смоленски притиснат от Ивелин Попов. След рикошет Стричо хвърляне в полза на Ботев Враца. И отново Смоленски към своя съотборник Спас Георгиев. Той със силния си ляв крак центрира право в ръцете на предвидливо излезлия Матвей Игонен, който много добре да разчете играта, напусна своята гол линия и улови тази топка. И отново Кристиан Вачукво. С оглед на добрата игра на Вачукво, най-вероятната смяна ще бъде Никола Илиев. Отново Кристиан Вачукво успява да настигне тази топка. Върна към Мартин Секулич. 2 на 0 в полза на Ботев. Ето как, само в рамките на няколко минути канарчетата решават, можем да кажем, всичко в този двубой. 57 минута, 2 на 0. Полза на Ботев Пловдив. Отново Мартин Секулич и отново асистент Кристиан Вачукво. Просто нигерийското крило не може да бъде спряно. Отново достигна, показа страхотна бързина тази топка почти до самата от линия. След това се справи с своя персонален пазач. Намери Мартин Секулич, който пък с левия крак не остави шансове на Федерико Бариус. Повторението показва, че няма засада на Кристиан Вачукво. Ето неговата бързина. Пас назад и безпощаден удар на Мартин Секулич. Този гол много напомня на попадението, което отбеляза Антони Уджа в Словения. Отново Вачукво асистира. Тогава отново
ужа с левия крак, по подобие на Мартин Секулик сега. Ето и промяната в състава на Ботев Пловдив. Никола Илиев излиза. Самойла Керен на негово място. Това означава само едно. Неприятностите за защитата в зелено. Ще се увеличат многократно сега. Бързи две попадения, само в рамките на 3 минути. Реализираха канарчетата. 13 им трябваха в Словения, тогава в 47-та на Вачукво и Антони Оджа в 60-та. Сега само единствено Мартин Секолич, 54-та и 57-та, с любезното съдействие на Кристиан Вачукво. Дават вече много спокойна преднина за Ботев Пловдив в резултата. И ако може да направим едно заключение, макар и още преди да е изминал и час игра, предината, когато имат канарчетата, по-скоро е заслужена. Въпросът е този шокиращ развой в рамките на 180 секунди. Как ще се отрази на домакините? Ще могат ли да реагират? Или точно обратно, ще инкасират още попадения. Кристиан Вачукво продължава да тероризира отбраната на Ботевраца. Този път Стефан Велев го спря с нарушение. Още веднъж прекрасно подаване на Йонас там. Кристиан Вачукво отново се пребори с Лилян Георгиев и върна назад към Мартин Секулич, който отново вкара два гола тук във Враца. Казах ви се за загубата на 15 юли 2022, тогава в боя втория кръг. Ботев Враца победи Ботев Пловдив с 3-2. Мартин Секулич взе попадение, но Брайан Перея също отбеляза два пъти. А Мирослав Маринов донесе победата на врачани. Сега пък реакцията на Тодор Иванчев ще бъде мигновена. Дали няма да бъде и такава на терена? Да! 1-2. 60-та минута. Прекрасно попадение на Даниел Генов. Дали пък гостите от Пловдив не решиха, че твърде рано свършили работата? Точно в момента, в който Тодор Янчев готви тройна смяна. Даниел Генов, който разбирам от колегите, че е бил заменен дори за смяна, открива головата си сметка за сезон 2024-2025. Може би точно това си говори с Тодор Янчев сега, че ще бъде сменен. Разбира се, че е разочарован. Тук огромна грешка на Йонас там. И Сирики Диабате. Втория остави Даниел Генов да мине зад гърба му. Първия пък покри засадата. Други въпроса, какво правеше Мартин Игонен толкова напред, след като защитник на Ботев бе близост. Дори двама защитници на Ботев бяха близост до Даниел Генов, но това вече е в миналото 1-2. Ето, че си говорихме, че двата отбора правят много-много интересни двубои и те го потвърждават и днес. Аз Георгиев и Мартин, Мартин Смоленски са останалите напускащи. На мястото на Мартин Смоленски се появява в игра Марко Мажуга. Даниел Генов пък е заменен от едно от новите попълнения. Човек, за който говорих през първата част. Нападателят, бивши нападател е Иван Василев. А пък на мястото на Спас Георгиев, Данило Кундраков. Още едно ново попълнение. В общи линии всичко, което има като огнева мощ на резервната скамейка, Тодор Янчев го пуска в игра. Там, разбира се, остава и Мирослав Маринов. Да видим сега какво още могат да ни предложат двата отбора. Я
Ганес Карабелов показа на своите съотборници, че трябва да останат спокойни. Да не правят ето подобни грешки, като тази, която направи голмайсторът за Ботев, Мартин Секулич. И Хиджи Окаки спревари Бубакар Траоре. Ето още веднъж и графично потвърждение за чистата позиция, в която се намираше Даниел Генов. Секунди преди да прати топката зад Матвей Игонен. А изпълнението на играча в номер 9 от състава на Ботев Враца със сигурност ще претендира за едно от най-красивите на първия кръг в Ебет Лига. Трети корнер за домакините, 4 за Ботев Пловдив. Справи се отбраната в жълто-черно. Марко Мажуга връща напрежението. Матвей Игонен стабилен, над всички успя да улови. Сега добра намеса на появилец се преди малко на терена Марко Мажука. Успя да се справи с Кристиан Вачукво. Със сигурност Марко Мажука е човек, който може да отговори на скоростта, която има Кристиан Вачукво. Тук разбира се въпросът е колко енергия останала на нигериеца. Мартин Секулич успя да запази топката. Янис Каравелов прави същото. Добре намери Велин Попов. Прави най-логичното, задържа. Самуел Акере. Тук неприятности за Душан Киркес. Тъй като Кристиан Вачукво е на тревата, изпитва някакви проблеми. Асистирали и за двете попадения на Мартин Секулич, нигериец. Виждаме ударите. 6-3 в полза на Ботев Пловдив. Точните пък показват 100% успеваемост, която има Ботев Враца. Едно точно попадение. Едно точно изпълнение и то се превърна в попадение. Даниел Генов бе негов автор. От другата страна Федерико Бариус има едно спасяване. Но пък на два пъти топката премина зад гърба му след ударите на Мартин Секулич. И при двете положения нямаше как да бъде винен Федерико Бариус, докато Матвей Игонен със сигурност ще отнесе забележки от тренерския щаб на Ботев Пловдив. Игонен имаше колебания и в двубоя срещу Марибор в Словения. Янис Карабелов сега. Пас към Кристиан Вачукво. Вачукво отново срещу Дилян Георгиев. Дилян Георгиев този път се справя бранителя на Ботев Враца. За разлика от последните два пъти, когато бе надигран от Вачукво. Игонен имаше вина и за попадението на Марибор на стадион Христо Ботев в Пловдив при успеха с 2-1, така че със сигурност не е най-убедителното начало на естонския вратар този сезон. Ивелин Попов опита, намери Андрей Родонов, но пък топката напусна очертанията на играта. Даниил Кундраков. Лошо отиграване на Кундраков. Тук в съобразен триъгълник бяха направили трите резерви, които пусна Тодор Янчев. Иван Василев, Даниил Кундраков и Марко Мажуга. Бивши играч на Пирин обаче сбърка. Мартин Секулич сега между трима успява да задържи. Преодолява Стефан Цонков. Търси Ален Корушец. Добра намеса на Меси Бията Мусока. Това е Кундраков сега. Кундраков притиснат от Янис Карабелов. Въпреки това Даниил Кундраков се справи. Пасите към Иван Василев. Той успя да се справи с Сирики Диабате. Удар на Иван Василев. Страхотна намеса на Йонас Там. Естонският централен бранител тук поправи грешката на своя колега. Важна намеса на Иван Василев. Сякаш от малкото минути, които е на терена, показва, че
ще бъде една от основните движещи сили в нападението на Ботев Враца. Центрирането на Стефан Велев, след като Мартин Смоленски изпълняваше всяко едно статично положение. След като бе заменен, Стефан Велев се нагърби с тези положения. И понеже споменахме Иван Василев, той е юноша на Ботев Пловдив. Има и попадение с първи отбор през сезон 2018-2019, когато записва два мача с един гол. Сега Дилян Георгиев, този път в борба с Кристиян Вачукво, само че около другото наказателно поле. Добри действия на бранителя на домакините. Корнер. Бързия отговор, бързото попадение, което успяха да върнат домакините. Със сигурност не се смут в играта на Ботев Пловдив. Точно пък обратното укрили тези на Ботев Враца. Публиката също се активизира. Стефан Велев с подаването. Стефан Велев, Йонас там на всички, но топката отново е в краката на Велев. Дали ще видим още едно центриране, точно така. Матвей Гунен тръгна да излиза. Диабате успя да играе с топката. Тя е на крака на Данило Кундраков. Удар в аут. Още напрежение пред вратата на гостите. Но още един неточен удар. Дело на играч в зелено. Данило Кундраков, който игра два сезона в Пирин. През сезон 2022-2023, 17 мача и 5 гола. През миналия започна в Пирин, 14 гола и едно попадение, но бе трансфериран в Силема, Слиема Wanderers. Там за 11 мача вкара две попадения. А пък тройна смяна в двойна по-скоро. Константинос Балояна се появява на мястото на Кристиян Вачукво. А пък Ивелин Попов също ще бъде заменен. Почивка за капитанът на Канарчетата, на негово място Джеймс Етуа до края на двубоя. Които сега не успя да играе с топката. Първо включване за Джеймс Етуо, комбинира с Самуел Акере. Все още не сме видяли на какво е способен Акере. Виждаме, че след като Ивелин Попов напусна терена, Янис Карабалов сложи лентата на своята ръка. След появата на Константинос Балоянис. Той ще застане на мястото на Кристиян Вачукво, а не на традиционната си позиция като лявбек. Там остава Андрей Йорданов, който сега чисти. Казах ви още в началото на двубоя. Андрей Йорданов може да играе и като крило. В случая обаче Душан Киркес иска да запази целостта на своята отбрана. А ясна е промяната. Константинос Балоянис трябва да даде още повече сигурност в последните минути на двубоя за Ботев Пловдив. Сега Матвей Гунен със сигурно излизане. Лови тази топка, подадена надясно, където е Окаки. Хиджи Окаки не бърза. Върза назад към Йонас там. След вихрените десетина минути, между 50-та и 60-та минута, двубоят отново се върна в онова русло преди тези попадения. Брайан Перео много близо до центъра на терена. Нагърбва се с отговорността да поставя началото на нападенията на Ботев Враца. Още едно подаване, което пък отиде право в ръцете на Матвей Игонен. Акере с Ален Корушец. Много Самуел Акере.
Кере със сигурност е едно от имената в състава на Ботев Пловдив, което предизвиква сериозен интерес сред чуждестранните клубове. Може би напълно заслужено. Кере изигра силен изминал сезон. Започна по много добър начин и този. Предстои да видим дали ако полета на канарчетата в Европа продължи, колко всъщност може да си дигне цената Акерия и неговите съотборници, разбира се. Андрей Йорданов към Бауянис. Ален Корошец е това. Ален Корошец добре продължи нападението. Добри действия на Дилян Георгиев. И това Джеймс Етуо показва колко е силен в единоборствата един на един. Тук изпревари, пребори Данило Кондраков и го принуди да го фаулира. Ето каква тежест има камерунеца в халфовата линия на Ботев Пловдив. Тук най-важното за Душан Киркес е да няма някакви по-сериозни проблеми за Джеймс Етуо, тъй като той остана да лежи на тревата. Поне от повторението единоборството не изглеждаше чак толкова сериозно. А заради това си нарушение Данило Кондраков получава и жълт картон. Притеснение в погледа на Душан Киркес. Още веднъж повторение. Единоборството между Данило Кондраков. О, да. Страхотна работа на режисьора на нещо предаване. Операторите, разбира се. Страхотен кадър, в който ни показаха всъщност, че не е толкова безболезнено нарушението на Данило Кондраков. С бутоните застъпи Джеймс Етуо върху Ахилеса. Сега възможност този път за Константинос Бауянис, който изпълнява. Ето го центрирането на Бауянис. Справи се отбраната в зелено, но топката е в краката на Самуел Акере. Още едно центриране ли ще видим? Точно така. Този път недобра намеса на Федерико Бариус. Нямаше там играч в жълто-черно, който да нанесе удар. Въпреки това нападението продължава до този момент, в който Бубакар Траоре с добра намеса и в защитен план изпревари Самуел Акере. Но пък Сирики Диабате, Йонас Там и Мартин Секулич остават в наказателното поле, за да притесняват отбраната на домакините. Бауяни ще изпълнява. Ето го подаването на Бауяни. Йонас Там игра с топката. Разбъркване там. Мартин Секулич, удар на Секулич. Тук много добра намеса на Дилян Георгиев, който само пожертвователно хвърли своето тяло пред удара на Мартин Секулич и на практика спаси своята врата от трето попадение. По този начин хърватския голджи на Ботев не успя да запише своя хетрик. Едва ли щеше да успее да реагира Федерико Бариус от такава дистанция при този удар на Секулич. 11-ти корнер в матча, 5-ти за Ботев Пловдив е това. Бауянис го изпълнява. Бауянис на близка креда и това е 3 на 1. Този път заучено положение, което дава резултат. Янис Карабелов бележи 3 на 1 в полза на Ботев Пловдив. 77-ма минута. Тук страхотно изпълнение на статичното положение от страна на канарчетата. Това, което не успяха да направят при предишните си 4 изпълнения от тъгов удар, го направиха при петото. И Янис Карабелов отбелязва първото си попадение за този сезон. Заслужена усмивка на неговото лице. А един от най-опасните в наказателното поле, Йонас Там, асистира. Ето го, как продължи топката. Успорно на гол линията, на далечна града. Остава непокрит Янис Карабелов. По подобен начин и Мартин Секулич, между другото, се разписа. Първото попадение в двубоя. Отново на далечната града, съвсем сам. Ето че еднотипни грешки в отбраната на Ботев Враца провалят врачани до този момент.
И отново 2 гола аванс за канарчетата в резултата. Сега е въпросът дали ще успеят да задържат своята преднина. Авторът на третото попадение, Янис Карабелов, владее топката пред наказателното поле. Пас към Джеймс Етуо. Появата на терена на Джеймс Етуо. Бау Янис и Самуел Акере. Очевидно даде нужната острота в нападението, нужната свежест в играта на Ботев Пловдив. Като припомням за канарчетата, това е трети двубой от началото на сезона, докато за Ботев Враца първо излизане на терена. Баланис отново се надиграва срещу Дилян Георгиев. Много работа днес за 22 годишния бранител. Корошет сега. Спокойно разиграват гостите. Разбира се, няма за къде да бързат. Ботев Враца беше в серия от 4 поредни шампионати домакинства без допуснат гол. В това число не включвам баража с Марек. Ето че тази серия приключва още в първия кръг на новото първенство. С 3 попадения във вратата на Федерико Бариос. Сега пас към Данил Кондраков. Ще успее украинецът да достигне до топката и центрира в наказателното поле. Матвей Игонен е сигурен. Иван Василев не успя да засече топката. Добре блокиран от Йонас там. Веднъж повторението на попадението от преди малко. Тук виждаме, че освен Йонас там, Джеймс Етуо също беше оставен непокрит. Камеронеца също можеше да отиграе тази топка, така че двойна грешка тук в отбраната. Първо никой не посрещна подаването на Бау Янис. След това пък Янис Карабелов бе забравен на далечна града. И той стори най-лесното. Отбеляза трети гол. Така Ботев Пловдив има аванс в резултата от 3-1. При оставащи 10 минути до края на редовните 90. А поне в първите 3 двубоя Ботев Пловдив изглежда като една добре смазана машина. Очевидно Душан Киркес е свършил брилянтна работа по време на лятната пауза. Чухме го какво каза и след двубоя в Словения. Затова само след малко Мартин Секулич, сам срещу вратаря. След малко ще разберем дали има засада. Секулич! О, какъв пропуск на Мартин Секулич! Дали не изпрати топката в гостуващия сектор при това положение. Вдигната и флага на втория асистент съдя от далечната страна. Петър Митрев. Но въпреки това, това не отменя пропускът, който направи Мартин Секулич. Повторението ни показва, че тук засада нямаше. И Мартин Секулич, ако беше направил най-лесното да преодолее Федерико Париус, щеше да запише хетрик. Но пък може би е запазил попаденията си за следващите двубои. Все пак никак не е лош двубой за Хърватина. 2 гола до този момент. При първото му участие като титуляр. Толкова има и неговия конкурент в атаката. Антони Уджа, може би нигериецът, трябва да бъде броен като титуляр в този момент, с оглед на изключителната му визитка, с оглед на страхотното му представяне в първите 2 мача в Лига Европа и двете попадения, които отбеляза и в Пловдив и в Словения. От днес пък виждаме, че Мартин Секулич го замества по най-добрия начин. Тук може би в кръга на шегата проблема за Мартин Секулич е факта, че асистенцията не беше на Кристиан Вачукво. Хърватина свикна да бележи, когато нигериецът му подава. Диабате с още едно дълго подаване. Стефан Цонков сигурно връща с глава към своя вратар Федерико Бариос. Бързо загубиха топката врачани. Дали пък този трети гол в тяхната врата не приключи изцяло ентусиазмът им. Тъй като след попадението, което отбеляза в 60-та минута Даниел Генов, имаше импулс в играта на
отбора от Северо-Западна България. Имаше и малко напрежение пред вратата на Матвей Игонен. Който чу отново Ботев в Пловдив. Има сериозна преднина в резултата от 2 гола. А и продължава да напада. Търси четвърто попадение. Иван Василев загуби битката с Сирики Диабате. Много е здрав централният отбранител на Ботев Пловдив. Много трудно може да загуби подобни двубой. Видяхме неговите слабости обаче. Като че ли скоростта не е една от силните му страни. Сега Бубакар Траоре. Той се загуби през втората част. Ето сега центрира. Марко Мажуга беше там. Йонас там. Човека, който асистира на Янис Карабелов за попадението. И беше почти безгрешен в отбрана. Балуяни сега с много свободно пространство пред него, но не го е използвал. А виждаме, че Ботев Пловдив е увеличил притежанието. Вече 63 срещу 37. За разлика от тези 56%, които имаха през първата част. Всичко изглежда, че двубоят се доиграва. Това говори езикът на тялото и на домакините и на гостите. Борба сега до страничната линия между Самуела Кере и Мартин Ачков. Българският защитник се справи. Иван Василев е това. Иван Василев, пас към Брайан Перея. Колумбиеца със сигурност се измори през второто полувреме. Ето и тази грешка, която направи, е потвърждение на моите думи. Просто нямаше сила тук как да продължи със своя пробив или пък да подаде топката. Федерико Бариос с не особено добро изчистване, но в крайна сметка стигна първи до топката. На подаване към Мартин Секолич. Федерико Бариос изпревари хърватина. Меси Бито Мусока също бе в близост, готов да реагира на този извеждащ пас към Секолич. Марко Мажуга сега. Марко Мажуга опит да мине между двама. Янис Карабелов застана перфектно на терена. Марко Мажуга просто се вблъсна в него и загуби владението. Самуел Акере сега набра скорост в дясно. Тук Янис Карабелов не дигна главата. Можеше да стане опасно, ако бе последвал пас към нигериеца, който да разгърне своята скорост. Много Карабелов. След двете неточности, които допусна в началото на двубоя, Янис Карабелов заигра много концентрирано, много силно в центъра на терена, със сигурност се отличи. Освен попадението, което отбеляза, от най-много топки в центъра на терена. Ален Корошет също играе добре. Тук добре се справи с това подаване. Пасете към Мартин Секолич. Какво направи Мартин Секолич? Сякаш кара двете в по-трудни положения. Изпусна двете по-лесни. Усмивка на неговото лице. Колко близо бе Мартин Секолич до това да започне сезона с хет-трик. А пък Константинос Балояни ще запише асистенция на своята сметка. Крайна сметка на точното изпълнение на Секолич. Лиши и двамата. Един от завършващ пас, другия от хет-трик. Поне към момента. Още веднъж. Дали пък и терена тук не оказа своето влияние. Топката сякаш подскочи точно преди контакта на хърватина с нея. Между другото да отбележим още една промяна в състава на Ботев. Матиус Ремейкис се появи на терена, замеляйки Ален Корошец. Това пък е дебют за Матиас Ремейки с екипа на Ботев Пловдив, след като остана на резервата скамейка в двата двубоя.
с Марибор. Ето че сега. Дебюти няколко минути в FBET Лига. Балуянис. Балуянис затворен от двама, но спечели. Стричо хвърляне в полза на Ботев Пловдив. Тук и Тодор Янчев ще се намеси с това играта да бъде по-бързо подновена. Подаване с ръка направи. Във времето, което беше с капитанската лента в ЦСКА, бяхме свикнали с крак да подава, разбира се, отново в кръга на шегата. Когато трябваше, Тодор Янчев играеше на много високо ниво. Не така обаче се представят неговите футболисти. Още една възможност за Ботев Пловдив. Самуел Акере демонстрира своята скорост. Мартин Ачков обаче демонстрира своите умения в защитен план. Тук се справи левия защитник на Ботев врата с набега на нигериеца. Ще видим и още един нъгов удар. При последното такова изпълнение Янис Карабелов кара попадение във вратата на Федерико Бариус. Да видим дали минута преди края на родовното време няма да стане свидетели на четвърти гол за гостите. Отново Балуяни за топката. Диабате и Йонас там на точката на дуспата. Йонас там отново атакува на близка града. Този път не успя да играе с нея. Иван Василев праща топката далеч напред. Там няма негов съотборник. Ехиджи Окаки. Спокойно към Андрея Йорданов. Добре познати действия. Балуянис. Диабате с подаване към Йонас там. Андрей Йорданов. Мартин Секолич, много силен матч за Хърватия, въпреки двата му сериозни пропуска, които направи. Той беше човека, който максимално добре се възползва от асистенциите на Кристиан Вачукво. Отбеляза два гола. Дали Константинос Балуянис няма да отбележи още един? Не. Федерико Бариус спасява, но пък ударът на гръцкия футболист на Ботев Пловдив бе насочен право в тялото на Бариус. На 3 минути ще бъде минималното добавено време на този двубой. Тук въпросът в тези 180 секунди е, ще увеличи ли своята преднина Ботев Пловдив или пък домакините ще успеят да отбележат още едно попадение. Те се нуждаят от такова, ако искат да запазят някакви минимални шансове. Сега много тежък сблъсък между Брайан Перея и Андрей Йорданов. Проблемите са за българския футболист на Ботев Пловдив. Със сигурност не е лесно, когато се сблъскаш с Брайан Перея по този начин. Виждате как върклетя колумбиеца. Разбира се, чисто футболно един отбор. Сега именно Перея подава към Иван Василев. Той с успърно центриране. Хиджио как е чисти в корнера, но няма да има такъв, тъй като отново виждаме засада. Маркирана от Денис Соколов. А най-хубавата новина за Булутрасите, Душан Киркес. Преди двубойта с Панатинайкос и оставащите срещи от FBET Лига. И сякаш тази, че Ботев има достатъчно равностойна резервна скамейка, достатъчно равностойни футболисти, които са способни да заместят всеки един от така наречените титуляри. Макар че и Душан Киркес призна, че в Ботев няма титуляри и резерви и който се представя най-добре ще получи шанс. Всички пък въпросителни остават за състава на Ботев Враца. Очевидно думите на Тодор Янчев дните преди двубоя, че са му нужни още 5-6 попълнения на различни позиции, са много точни и много вярни. Тъй като с изключение на няколко периода от двубоя, по-добрият отбор на терена със сигурност бе Ботев, но от Пловдив. В 60 секунди до края на минималното добавено време. Домакините в атака добре разиграха. Дилян Георгиев, пасите към Марко Мажуга. Андрея Йорданов разгада какво са намислили
домакините. Този пас към Самуел Акере изглежда изключително опасен. Мартин Ачков обаче също показва бързина, успя да застигне нигериеца. Въпреки това Акере пробва удар, блокиран от Ачков. Тук Мартин Секолич ще запази топката да излезе в ъгъл удар. И някъде след неговото изпълнение Ботев Пловдив ще започне сезон 2024-2025 с победа. Победа извоюван на един никак не гостоприемен стадион в Северо-Западна България. Никак не се гостува лесно. Ще го разберат много от отборите в елита. Разбраха го и миналата година. Въпросът е ръководството и тренерския щаб на Ботевраца да си направят правилните изводи след тази среща. И защо инкасираха 3 гола за едно полувреме. Ето го подаването, само Акери игра с топката. Воленчинков погледна своя часовник и дава последния съдийски сигнал. Така Ботев Пловдив започва сезона с победа, побеждавайки с 3-1 Ботевраца като гост. Мартин Секолич се разписа на два пъти през втората част, 54 и 57. 3 минути по-късно, точно след час игра, Даниел Генов върна надеждите на домакините. Но Янис Карабелов с трето попадение 13 минути преди края на двубоя узакони трите точки на Ботев Пловдив. Ботев Пловдив, на когото му предстои много тежка визита в Атина на Панатинайкос, да пожелаем успех на канарчетата. Пожелаваме успехи на Ботев Враца, разбира се, в ФБТ Лига. Сега ще се разделим за кратко от стадион Христо Ботев във Враца. Вие пак в нашото студио ще разберете всъщност защо Ботев Пловдив успя да победи в този двубой. А пък от колегата Данил Селимински ще чуем и най-интересните отзиви. Единство